Често с бързаното си ежедневие вървим и не забелязваме света около нас. Но той е там и ни чака. Чака момента да ви се представи и остане в съзнанието ви вече с цвят и лице. Сърцето на града ни, сред забързаните хора и натоварените улици, сгушена сред зеленина и притихнала зад старата ограда, кротко, но толкова удохотворено живее една стара сграда с много история. Колко ли живот, колко ли съдби, колко ли картини се крият зад вратите на тази сграда? Сградата на Държавен архив Стара Загора. Нека да разберем. Работата на архива е да пази, съхранява, обработва и предоставя за използване важна и ценна информация, запазена във времето. Към архива функционират читалня и библиотечен фонд, които предоставят нужната ценна информация на всеки. Историята на Държавния архив започва през 1951 година. По-нова институция сме, по-млада. 1951 година с указ се създава институцията Държавен архив. И през 2021 година институцията Архиви в страната честваха 70 годишен юбилей. А самия Държавен архив Стара Загора е създаден на 18 април 1952 година. Затова нашата рождена дата на архива в Стара Загора е 1952 година. Още от създаването си, митарствата като сграда са големи, както е записано в летописната ни книга. Това е излезнало изпод ръката на тогава директор Тодора Минчева през 1982. Тя е записала: първоначално Държавният архив се помещава в сграда на улица Георги Колев 71 до 1956 година. През 1957 се премества на улица Асен Велчев 52, където се помещава до 1968 година. Цената на големи усилия, най-после на архива е предоставена собствена сграда на улица Гурко 81, в която след генерален ремонт през 1968 се преместват архивните материали. Говорим за основната сграда, административна сграда, старата къща на Шаханови. Останалата част, която Държавният архив придобива, е бившата сграда на отрезвителното отделение към МВР. През 1985-та официално, след ремонт на цялата тази сграда, с дворното пространство и цялата сграда, 1985-та се прави освещаване и официално откриване на целия комплекс. Ролята на Държавния архив е преди всичко да пазим паметта на България, защото на базата документите се изгражда историята на една държава. Нямаме ли документи, нямаме история. Моето скромно мнение е, че институцията Държавен архив е по-слабо разпознаваема сред хората, не само на Стара Загора, а и на национално ниво. Много често хората дори не знаят, че тук се намира архива. Много често ни задават въпроса: а вие какво правите? Опитваме се с различни форми на популяризация, изложби, срещи с ученици, точно от младото поколение да разкрием нашата дейност, нашата мисия, че архивите са мястото като институция, където пазим документите, историята на държавата, където се изгражда всъщност една институция. Това, което се опитваме да направим с хората, е да им помагаме да намерят нужната информация. Обикновено при нас доста често идват и научни работници, изследователи по най-различни теми. Доста често идват и граждани, водени от съвсем обикновени техни търсения, било за актове за раждания, било за актове за сключен граждански брак. Търсят се документи за изграждане на частни жилища. За съжаление, много често идват граждани, търсещи документи за трудов и осигурителен стаж, но те не са при нас. Те се съхраняват вече в архива на Националния осигурителен институт, но ние сме хора и поне можем да ги опътим къде и на какъв телефон да се обърнат към колегите.
В научно-справочната библиотека са заведени над 2000 тома специализирана литература по история, архивистика и други области на науката. Речници, енциклопедии, справочници, пътеводители, каталози, документални сборници, периодични издания. Фондовата наличност на Държавен архив Стара Загора възлиза на 2395.96 линейни метра с 3340 архивни фонда. 3143 от тях са учрежденски и 197 лични. В общия брой на архивните единици е 185 415, имаме 513 частични постъпления и 2465 спомена. През последните години, по стечение на обстоятелствата, част от нашата работа е свързана с това да обработваме документи на наши бележити съграждани. През последните години при нас постъпиха чрез дарение личните фондове на бележити наши съграждани: Росица Баталова, Стефка Минева, Мария Клинчева, Веселин Ненов, поета Стойчо Стойчев и много други. Обработката се извършва от служители на архива. Голяма част от тези документи през последните години успяхме да ги представим и в фотодокументални изложби. В Държавен архив Стара Загора има изключително ценни документи, които впечатляват със своята стойност. Интересна е историята и на най-стария документ, пазен тук. Един от най-старите ни документи, регистрирани в информационната система на държавните архиви, е протоколната книга на читалище Развитие Чирпан от 1867 година. Тепърва предстои вкарването в информационната система на по-стар документ. Това е Султански ферман и Буйрулдия. Единият от 1858, другият от 1859. Документите са открити при работа с фонд 356К на църковно настоятелство Свети Атанаси, село Видин. Става въпрос за доизграждането на църквата в село Видин, Павел Банско. И след разтварянето на фонда на църковното настоятелство намерихме тези два оригинални документа от османско време и реално те ще станат най-старите ни документи, съхранявани в архива. А безспорно най-ценен, уникален документ, заведен в списъка ни с най-ценни документи, това са спомените на поп Минчо Кънчев от село Арабаджиево, днешно Коларово, съратника на Васил Левски, неговите спомени за престоя му в Диарбекер. През годините ръководители на архива са били хора, отдадени на работата си и стремящи се да предадат живот и разпознаваемост на Държавния архив като институция. Това са били Стойчо Манев, Тодора Минчева, Таню Куков, Стоянка Господинова и Галентин Караславов. Последният и настоящ директор на архива е всеотдайната Калина Маджарова. Начело на Държавен архив Стара Загора съм от 25 май 2023 година след проведен конкурс. Целите – да изградим добре работещ екип, да направим институцията Държавен архив по-известна, по-популярна и по-достъпна до хората. През годините в Държавния архив са представени голям брой изложби, представящи живота на важни и значими старозагорски личности. С тези изложби екипът на Държавен архив се стреми да събуди интересът на хората към тези личности, да пази спомена за тях жив и техния живот и дело да бъдат предавани за поколенията. Изложбите са един от начините за популяризирането на дейността на архива, за осигуряването на по-голям достъп на жителите на града и на региона и на страната до това, което ние съхраняваме и опазваме тук дълги години. Най-големите събития, които ние правим, е по време на Нощ на изкуствата. Тогава се получават едни от най-големите изложби. Тогава вадим най-много документи, които съхраняваме. Едни от най-хубавите изложби, които сме правили, са за едни от най-видните личности в града, актьори, оперни певци,
депутати, които са живеели тук в Стара Загора, в Чирпан, в региона. Съхраняваме много техни документи и се гордеем с това, че можем да ги покажем на хората и да ги видят, и това предизвиква огромен интерес. Особено когато имат живи наследници, при нас идват толкова много хора, че дори не можем да ги съберем в нашата читалня, понеже тук правим нашите изложби. Радваме се наистина. Последната изложба, която направихме тази година, 2024 за Мара Шопова, беше на 27 септември, но реално интересът към нея продължи много след това. Дойдоха нейни наследници от София специално, за да видят документите, които ние съхраняваме за тяхната баба, защото тя им е баба. Те я наричат мама Мики. И ние много се гордеем, защото по този начин се радваме, че сме допринесли и сме предизвикали интереса на хората. И сме горди, че има интерес към това, което правим, защото изложбите показват какво ние съхраняваме. Ние очудваме хората с това, което съхраняваме тук при нас. Те ни очакват да имат такива документи, толкова интересни документи за живота. Те се разпознават по снимките и им става им сантиментално, наистина. Спомням си една от моите първи изложби. Аз съм лично свързана с една старозагорска актриса, Иванка Антонова. Тя беше жива. Нашата изложба беше последното нещо, което такава голямо, мащабно, което направихме. След това тя почина. Аз лично ходих при нея, за да може тя да даде документи и да попълним фонда, защото тя имаше дадени, но бяха по-малко. Имаше толкова много хора. Спомням си изложбата на Михаил Кочев, който е музикант от Чирпан. Дойдоха негови правнуци, които също са музиканти, защото той е музикант, написал едни от най-известните детски песнички. Свириха на китара, на цигулка. Беше толкова хубаво, наистина имаше толкова много хора. Спомням си изложбата за Стефка Минева. Беше дошъл целия, повечето от учениците бяха тук, роднини. Всички с уважение към нея, както и ние. Защото ние с нашата дейност, ние показваме нашето уважение към това, което съхраняваме и се радваме, че има такъв интерес към това, което правим. На по-старото поколение сградата на Държавния архив е позната и като Шахановата къща. В края на 19-ти, началото на 20 век, тази къща е била на видната индустриална фамилия Шаханови, специализирала се в производството на спиртни напитки. В миналото къщата е имала различна визия, с чешма и ограда, които след ремонта през 80-те години са премахнати и тя добива вида, в който е в момента. За голяма част на старозагорската общественост тази фамилия доби популярност и стана разпознаваема след ремонта и откриването на новата сграда на мястото на познатия в миналото руски пазар. Към днешна дата пазар Васил Шаханов. Свързвам името с пазара Васил Шаханов. Доколкото знам, както са ми разказвали по-възрастни колеги, били са търговци. Винотърговци, производители и в приземната част, така наречения сутерен, са били избити. За съжаление, така както са ми разказвали, още 20-те или 30-те години на 20 век къщата е отнета, конфискувана, може би сега за някакви злоупотреби, с точност не мога да кажа и аз. След което преди 1944 година, където са били избите, реално тип приземен етаж или мазе, е било полицейско управление. Натоварено е с така не особено хубави емоции. След 1944 година отново е полицейско, така вече е милиционерско управление, така че
съдбата на сградата и при едната, и при другата власт е свързана с така натоварвания, емоционални натоварвания. И след което 1968 година реално тук се премества Държавния архив. Основното изграждане на архивохранилищната база в този сутерен се извършва 1985 година, когато е почистено всичко, изградена е вентилационна система или то е пригодено, за да отговаря на нуждите на един архив. Към днешна дата в Държавния архив работи един усмихнат и всеотдаен екип, който живее и се раздава в работата си. И да, те обичат тази работа. Работата в архива изглежда, може би, много лесна, но не е така. Има си своите предизвикателства. Всеки ден ние се сблъскваме с различни казуси. При нас идват хора, които са с техните си проблеми и търсят ние да им помогнем чрез това, което ние съхраняваме. И когато им помогнем, защото за съжаление не всеки път можем да откликнем, т.е. ние откликваме, но не всеки път можем да намерим това, което им трябва. И тези хора са щастливи. Не ми пречи нищо. Сега се чувствам много добре, наистина. Успяваме всеки ден с усилия да подобрим начина на работа, да се усъвършенстваме, постоянно научаваме нови неща и смятам, че тук е една добра среда за развитие, особено ако се интересуваш от това, което ние правим, от история, от популяризиране, от дигитализиране, нали? Защото това е една от нашите основни дейности, дигитализацията, за която много работим. И съм щастлива, защото тук имаме едни добри колеги, с които много се разбираме, работим и вървим напред. Работя от 11 години в Държавен архив Стара Загора. За мен работата с документа, с хартията е от първостепенно значение. Новите технологии, дигитализацията, нали, ни водят на съвсем друго ниво, но работата и досека с документи на повече от 150-200 години. Една от основните дейности на архива е работата с документи в полза на гражданите. Много често при нас всяка година извършваме различни справки, нали, свързани с историята на съответните села, които са тук при нас. Документи, нали, голяма част от тези документи след това излизат в книжно тяло. Имаме възможност, нали, на гражданите да им предоставим както дигитални копия, ксерокопия, имат възможност, нали, да изследват родовата си история, част от тях. Така че наистина работата с документа всеки ден обогатява знанията ми. Любимата част от работата ми тук е работата с личните фондове. През последните години имах възможност наистина да обработя фондовете на част от хората, които споменах преди малко, и на Стефка Минева, на Мария Клинчева, на Веселин Ненов. Миналата година и на поета Стойчо Стойчев получихме личните документи и бяха обработени. И наистина това е нещо, което наистина съм си го превърнала в моето нещо в архива. Обичам работата си, защото всеки ден имам възможност да се докосвам до документи, съхранени тук при нас. Всеки ден научавам нещо от самите документи и всеки ден малко или много сме в полза на гражданите, което е едно от основните неща, с които всеки един архив се занимава. Аз съм най-новото попълнение на Държавен архив Стара Загора. За мен архива е пазител на историята, а за един народ е от изключително значение да знае и помни историята си, да черпи опит, вдъхновение от нея. Както знаем, всяко ново нещо е позабравено старо, така че ние тук се стремим да съхраним историята си и всеки, който желае, може да се докосне до нея тук при нас. Държавният архив стои непретенциозно сред градската атмосфера, но носи в себе си едно богатство. Полезно и необходимо за бъдещото поколение, за да съхрани историята и спомена на едни отминали, но градивни за града ни времена.